Ко става, хора? Аз съм Станимир. Днес ще снимаме. И аз ще снимаме. Ще ви кажа как да се изтеглите, т.е. да снимате на екрана си. Така, влезете в Google, пишете Recordable, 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 както искате го наричайте. Влизате вътре и да, само дето ще ви такова показва самата реклама и install плагин. Там в настройките трябва да си направите нещата там, да си го таковате на медиум, на така, да си го направите по-сложно. И да, това е всичко за днес. Довиждане. И не забравяйте да харесате този клип, да им дадете лайк. И ако искате, ще направя поредица от клипове. Довиждане!